беше с много истински фасон. Красива, елегантна и чаровна. Погледнах я от всякъде бомбон. И нещо в сърцето май ме бодна. Реших да се направя на велик. Забравил съм и казах мобифона. Но с мене ще прекараш много шик, защото там, където съм, върви купона. Отряза ме веднага на часа, но аз съм упорит и доста труден. Опитах много мъжки номера, нахален бях и плах като игумен. Отново ме отряза и дори помоли да не и досаждам вече. Усмихнах се на сила, се лави, играта е не се сърди човече. Самотен сам прибрах се у дома, от скука вестник някакъв отворих. Погледнах хороскопа за деня и в този миг небето проговори. Ще срещнете момиче с фасон, красиво, елегантно и чаровно. Пазете се, това е скорпион и право в сърцето ще ми бодне. Пазете се, това е скорпион и право в сърцето ще ми бодне.